Здравейте, както обещах на групата за креативност, днес трябваше да бъде готова терасата и сме по план. Ето, това е работата на малките орки. Те са енигматични същества, които са на изчезване, но иначе са много старателни и монтират всякакви первази, дори на плочки, сиви, черни, зелени, всичко се монтира. Това е уникалният прасковен цвят, който също тези малки същества изобретиха. Покритието е само на една ръка, затова се забелязват леки деформации в цветовата гама, но няма проблеми. Това ни е новият бял стиропорен таван, който спестява шпакловане, а тези малки митични същества са се постарали и почти да няма нужда от ъгълчета, независимо, че се получават леки фугички, но това е тераса все пак с ограничен достъп само за малките мукчета. И това е за сега, ето прекрасния залез и гледка през мръсните стъкла, които малките мукчета ще трябва да измият някой ден. Това е прекрасната гледка с жълта. И ето тук долу виждаме на малкия мук колата, която стои от няколко часа вече на габарити, но някои от групата са се екипирали може би с зарядни устройства и ще изпратят едно към Русе, защото мързеливите обичат да стоят на фарове, за да се виждат и забелязват от всички хора. Ето тук може да видим комшиите, които обядват пица и не се хранят здравословно и може да им се скараме. Така, вече изпращаме почистващата група от хаменощчета. Това е от мен и ще се дофугираме леко и продължаваме навътре с ремонта.